И така, при мен е Веселин Тодоров, изпълнителен директор на фирмата доставчик на машините. Здравейте. Добро утро. Радвам се, че сте тук, господин Тодоров. Големи обрати се случват. Отново се прекроява изборното законодателство. Но този въпрос като анализ ще го оставим малко по-късно на останалите ни гости, които така, със своята експертиза има какво да ни кажат. С вас искам да поговорим за машините, тяхното модифициране. Изобщо, наясно ли сте вече от това, което е предложено, какво трябва да се случи с тях? Но първо ми се ще да изчистим още един въпрос и то е колко ни струваха машините общо? Можем ли да говорим в числа? Дори условно. Ами, машините, купени еднократно, струваха от порядъка на 5000 лева с всички съпътстващи компоненти и консумативи. Умножено по 12 000, сигурно е около 60 милиона лева. Така че да, държавата е дала 60 или 61 милиона лева. Ама, говорим само за машините, обаче. Само за машините, отделно вече услугите по, не знам, 6-7 милиона лева на избори, да. 8 милиона. Но тези 60 милиона е хубаво да се разделят на вероятните 15 години експлоатация на тези машини, ако, разбира се, не се реши нещо друго. Така че не изглеждат толкова много, ако се разделят и накрая се получи колко излиза на избори. Да, в този смисъл аз не търся да преценя дали са много или малко. По-евтини от хартията. По-скоро ми е любопитно колко са ни стрували. Иначе казано, на избори сме харчили близо 100 милиона или е твърде голямо числото, за да гласуваме на машина. Да, ама те мисля, че са за заплати на членовете на секционни комисии. Да, за това казвам. Иначе за машините около 60 милиона сме купили, т.е. сме дали само за устройствата. Да, което може би на година прави 5 милиона, т.е. на избори да кажем 5 милиона. Напоследък по-често правим избори отведнъж годината, така че накрая може да излязат и 2-3 милиона на едни избори, което е съпоставимо с цената на печата на хартията. Така че в дългосрочен план машините са наистина по-евтини от хартията, но като че ли демокрацията е по-важна от разхода. А сега обаче, когато машините на практика ще станат едни принтери, така казват някои политически формации, да ви кажа, звучи ми логично, защото се оказва, че там протокол вече няма да се печата, т.е. машината няма да създава такъв протокол за отчитане механично нашия вод. Ще се броят разписките. На практика просто гласуваме и разписката ни е хартиената бюлетина, която ще се брои както се броят хартиените. Ами, аз не знам точно какво ще приеме парламента на финала, но това, което видях, не пишеше, че трябва да се подмени софтуера и хардуера. Не пишеше. Не пишеше в тези промени. Пишеше, че просто няма да се ползва резултата от машините като меродавен резултат. Ще се броят както хартийните бюлетини, така и разписките, които са прекръстени на машинни бюлетини, което сигурно е правилно, за да върват по общия ред на хартийните бюлетини. Така че, ако някой иска да обжалва, което вероятно ще се случва много пъти на местните избори, на парламентарни, като че ли не толкова, вероятно би могъл да ползва машините и техните данни и съответно съда да може да има експертиза, която да е обективна, така че може би няма да има клауза за забрава, т.е. машините да станат безпаметни. Поне не видях такова предложение. Но аз, доколкото разбрах от всичко, което се изговори и в нашия ефир, и не само, е, че протокол няма да се печата от машината. Да, но машината има страшно много... Един вид, той няма много да се ползва за контрола. Знаем, че този протокол беше важен в последствие с броенето на разписките и съпоставянето на резултатите. Ами, най-важно е, ако отиде в съда, според мен, тогава съда ще търси много начини да установи обективната истина. И ако няма такава клауза, че машините трябва да бъдат преправени генерално и софтуера да бъде преправен генерално, те ще могат да вършат тази работа, което ще предотвратява желанието за злоупотреби, защото ще се знае, че може да бъдат хванати. Така че машините могат да бъдат полезни и това, че се връща хартиената бюлетина и това, че ще се броят, а няма да се вземат на готово резултатите от машинното гласуване, не е толкова фатално. Не искам да се присъединявам към някакви катастрофични преценки, как всичко се разпада. Край на краищата българите имат желание очевидно да гласуват с хартия и партиите, които са го предложили, се съобразяват с визията на своите симпатизанти на практика на българите. По-скоро
би трябвало да се мисли пак за технологично решение да се предотвратят проблемите с хартията, като например да се сканират хартиените бюлетини, но това не това е предложение на ДПС, между другото. Нови устройства да се купят. Да, защо купихме тези машини? Аз не съм типичният симпатизант на ДПС, но има рационалност в това тяхно предложение. Това са машини, които след излизане от тъмната стаечка или там, където си гласувал, ти не пускаш бюлетината в урна, а пускаш в машината, която е интегрирана с урната. И ако случайно е невалидна бюлетината ти, машината ти я връща и при процедура, която закона позволява, избиратели отново ще гласува, докато оцели някаква вярна бюлетина. Защо този метод за вас е по-добър от това, което имаме в момента като гласуване? Защото то пак е хартиена бюлетина, пак влизаме в тъмната стаечка, пак може, където се шегувахме с експерти, бивши членове на Обществения съвет към ЦИК, разказваха с конче да си видят номерчето това не за този, за когато лошо трябва да гласуват. Ако човек е решил да гласува за някой, но не може да чете български, примерно англичанин, живееш в България, що те имат право да гласуват на местни избори. Да. Що пък с конче да не е? Въпреки, че хората познават числата, като че ли най-неграмотните. Тоест няма никакво нарушение да си мериш с конче и на машина, и на хартия. По-скоро казвам, че ако някой има намерение да девалидира хартиени бюлетини, драскайки върху тях, или още по-страшното след края на изборния ден да пусне някакви допълнителни, това не може да стане, ако се въведат такива скенери, които помнят часа, секундата, в която е сканирана бюлетината, т.е. те ще кажат, абе, тук след 8 часа нещо е ставало незаконно. Те ще връщат невалидните бюлетини, избирателя ще може отново да гласува, т.е. и там ще има около 0 невалидни бюлетини, така че това предложение като че ли е много добро. Това е инструмент, който се ползва на изборите в Филипините, например. Сега някой пак ще каже, ама се бедни държа. Абе, те бедни, ама са 110 000 секции на 7 000 острова и сигурно имат нужда от технологии. Ох, само една скоба за кончето. Всъщност това за кончето се води като метод за контролиране на вота, така че не е хубаво да се случва по принцип. Ето така човек, съм го чувала, ако иска да гласува по друг начин, да си носи конче, сега, пък да гласува. Не? Искам да ви попитам обаче, понеже ние сега един път сме купили тези машини, сега започва да се води дискусия за това дали да не купим други устройства. Тези устройства колко струват по ваша информация? За сканирането на около 25% по-евтино от сегашните, защото нямат екран. Те са горе-долу същите. Има сканиращ модул, но той е по-евтин от сензорния екран, който сравнително скъп. Тоест, ако една такава машина, с която разполагаме в момента, е 5000 лева, тази колко е? 3700-800, нещо от сорта. Да, не е приятно, че пак някакви пари ще се дадат, ама така искат хората. Хората след като искат да гласуват с хартия... Ама защо? Вие много така говорите, хората искат. Ама има други хора, които искат да гласуват с машина. Ами, нали демокрация? Всеки да гласува както намери за добре. Защо да не говорим и за интернет гласуване? То пак е електронно. Това да, обаче едно обществено обсъждане беше провалено пак от същите партии в момента, които искат да върнат хартиената бюлетина. Тъй като обвиненията към машини, към електронното машинно гласуване, че се в бедни държави, като Съединените щати, но и да кажем като Индия. Да. Около една трета в света гласуват с машини, между другото. Една трета от избирателите, ама е хубаво като ги броим да знаем, че има държави като Саудитска Арабия, дето няма избиратели. Просто няма избори. Така че от там, където се гласува, около една трета гласуват електронно машинно. А пък електронно интернет... Там вече не може никой да ни обвини, че говорим за бедни държави. Те са освен Естония, Швейцария, Австралия и Канада. Не са най-бедните държави. Ако се вземе решение да се гласува с такива нови тип машини, устройства, сканиращи, вие ще кандидатствате ли да ги доставяте? Ами зависи от спецификацията, защото ние не можем, ние заедно с Smartmatic, винаги казвам, ние не можем да произведем всякакви произволни устройства, но можем, заедно с тях, разбира се, да произведем едни от най-добрите в света. Но разбира се, може да има такава спецификация, която ние просто да не можем да покрием. Всеки случай тези 110 000 секции в Филипините се захранват от машини на Smartmatic. А трябва ли да гласуваме като в Филипините? Дайте да дадем някакъв друг пример за друга държава. Защо аргументът винаги свързан с машините? Те с машини гласуват къде само? В много малко държави. В Европа не гласували с машини. Това е вярна статистика, която ви казвам. Индия, Бангладеш,
Индия е третата световна икономика, все пак. Нищо, че е бедна. Съединените щати, тя е горе-долу или първа или втора световна икономика. Китай няма като че ли много избори. Така забелязахме и напоследък. Така че всъщност най-големите демокрации, Бразилия е само с машини, 160 хиляди секции. И какъв е проблемът тук тогава на българските политици, на част от тях, да кажат не на машините? Дъвчи се постоянно, между другото, аргумента, дневникът е подправен за три машини от предишните избори. А кажете вие какъв, отново да повторим за този дневник, кой е подправил дневника, и защото това е основен аргумент. И на всичкото отгоре казват, хората ги е страх да гласуват, а по време на правната комисия са отхвърлили предложението на Демократична България целогодишно да се обучават хората да работят с тези устройства. И това е нещо рационално. Като ги питам това, те ми казват, че не е логично, не им харесва, не са сметнали, че е подходящо. Хубаво е да се говори пред хората, да се разказва на хората, защото те наистина, някои от тях, ама горе-долу половината, искат да гласуват на хартия. Кажете за дневника, те подправят, защото много се говори това и се повтаря. Не е хубаво да коментирам компетентността на някои хора, но няма в света нито една машина, която говори естествен език. Дори Google преводач може да превежда с едни контекстни граматики и думичка не разбира от това, което превежда. Та няма нито една машина в нито един свят, която говори естествен език. Така че тази машина не може да напише нещо, от нея дошло. Това е готов израз в ресурсния файл на машината. Добрата практика да се пише софтуер е когато има съобщение на някакъв човешки език, те да бъдат заложени в един ресурсен файл. Така че ако искаш на английски, там пише на английски, ако искаш на български... Връщам ви в конкретика, да. Обаче, че ми е... И това е готов израз в този ресурсен файл. Нашите колеги са записали това съобщение към нашия техник. Кога се появява това съобщение? Избирателя не може да го види. Това се появява, когато инсталираш, когато стартираш машината или когато тя спре и ти натиснеш теста за проверка какво се е случило, появява това съобщение. Нито един избирател не може да го види по време на гласуване. То е служебно съобщение. Хората свикнали да виждат грешка номер 101, грешка номер 201. Сега ви питам директно, тези три машини гласувано ли е на предишните избори? Защото това е аргумента пък на ГЕРБ. И аз влязох в спор. Те не са могли да работят. Къде отидоха, питат те, гласовете от тези три машини? Аз казах, че не е гласувано на тях, но ми потвърдете тази информация, защото последно бях чела, че не е гласувано. Не е гласувано на тях, но ако една машина по време на изборния ден се изчупи, и не може нищо да се направи, за да се изведат данните от нея. Има разписки, за което сега се говори, че ще се броят ръчно. И така, че гласа няма да изгори, дори една машина да бъде унищожена с ракета, взривена и каквото иде, стига разписките да оцелеят, може да се преброи, така че няма никакъв проблем, вота на никой няма да бъде загубен. И я ми кажете, понеже сме на финала на нашия разговор, наистина ли машината се превръща в един прост принтер за тези следващи избори, които на мен ми намирисва, че са доста скоро? Ами може би не съвсем, аз пак казах, ако не се въведе някакво условие те да са безпаметни, тя ще има, съхранява в себе, в своята памет резултатите и ако съда иска да провери, а на местните избори няма как да ни се размине това, той ще може да провери и да установи дали има някакви нарушения. Ако някой вече предложи и това да се заличи от машината, сигурно трябва да обоснове защо съда да не може да провери по някакъв друг метод валидността. И... Някаква нова хартия ще се ползва за тези машини. Има ли, как да кажа, нещо специфично, което трябва да обсъдим? Ами ние досега сме купували хартия от Съединените щати, а пък последните два пъти от България. Заложихме на българското. Колко ни струва тази хартия по принцип? Извинявайте, питам ви за числа, ама е любопитно. Чуда се, защо сега се решава да се сменя хартията? Айде, 3,50 лева на ролка. Така. Горе-долу една ролка и един ден в една машина. Тоест не е нещо, което... А защо сега? Откъде ще си я доставяме тази хартия? Ами аз предполагам не заради цената е промяната. Доколкото разбрах, БНБ трябва да си закупи оборудване, за да произвежда ролки, защото не вярвам с машините за печатане на пари. Или на Ма какъв е мотива? Аз мотивите се опитвам да разбера от вчера на много предложения, които бяха направени в изборния кодекс. Единственият възможен и предполагаме това е някаква сигурност. Тези разписки имат стойност на валута, защото решават бъдещето на България и трябва да бъдат толкова надежни, колкото и еврото, което се печата в БНБ. Какво значи надежна хартия за гласуване? Какви са критериите за надежност? Ами може да имат някакъв воден знак, не знам, може да заприличат на банкноти накрая. Няма представа наистина, но казвам, ние сме я купували и доставяли на ЦИК. ЦИК е купувал от нас хартия без да включва услуги. Просто е купувал ролки.
на последните избори също. Така че предполагам някаква такава цена, сега условно казвам 3,50, може да е била и 4, но там някъде този порядък. Не добре, съм сигурен, от, че БНБ ще помогне много. Разбирам, че някакви големи модификации на самите машини няма към момента разписани. Аз не съм разбрал, поне да свършите. Да. Големия въпрос е дали ще има такава памет на машината, дали ще се пипне софтуера. Да. А пък ако се въведе хартията, пак казвам, не е лошо да се мисли за скенери, които да предотвратят съмненията най-малкото за фалшификации. Това предложение, пак да кажа, това на Движението за права и свободи и буквално след няколко минути ще го обсъдим тук за тези скенери. Лошото е, че много скоро, след като купихме тези машини, ако се приема това предложение, трябва да се извадят още пари от държавата. Така да иска народа. Народа иска да има два вида избори и съответно ще плати тези пари. Те не са чак толкова много. Народа иска два вида избори. Пак много не обичам някой да говори от името на народа. То не е лично към вас, понеже го чуваме често от различните политически информации и си позволявам да направя тази корекция, защото между другото пък днес онзи народ, който иска машинното гласуване, ще излезе на протест, макар и поведен от политически фигури. Има народ, фигури, който иска интернет гласуване, така че и това може да стане. То е най-евтино наистина. Там, някъде там може би е истината. Надявам се да намерим, как да кажа, да я намерим точно къде е. Благодаря ви, че бяхте тук за пореден път и че така влязохте в готовност да коментирате тези теми.